Здравей! Аз съм Лили Георгиева и това е видеорубриката 7 въпроса към. Рубриката, в която каня хора, които познавам и харесвам и смятам, че има какво да ти споделят по различни теми от кариерното и личностното развитие. Днес съм поканила Капка Стойкова. Здрасти! Капка я познавам от 2009 година и тя е един от моите учители, този, който може би уважавам, харесвам и обичам най-много в кариерното консултиране и работата с хора. Когато през 2009 година записах сертификат за кариерно консултиране на хора, ходих при нея, за да видя аджаба как се случва това нещо. След това работих като HR на 2 места и когато ми беше най-напечено и не знаех какво да правя, отново се обръщах към Капка. А Капка е консултант по организационно и кариерно развитие и франкофон. Сега ще й задам 7 въпроса, свързани с силните страни и талантите. Смятам, че това са теми, които интересуват всеки човек, без значение дали той търси кариерна промяна, кариерно развитие, иска да стартира собствен бизнес или пък нещо друго. Така ли? Абсолютно. Добре. Така. Това е сърцевината на въпросите, които се обръщат клиентите към мен основно. Да, чудесно. Добре. В днешно време много се говори. Силни страни, уникални способности, умения, таланти, едни такива термини се появяват по социални мрежи навсякъде. Какво всъщност означават те и защо е важно хората да ги познават? Тези силни свои страни, таланти и така нататък. Думата талант е една дума, която исторически казват, че произлиза от монетите таланти, т.е. един такъв ресурс и всъщност то е богатство. Да. Въпросът е, че той е вътре в нас. Това е дарба, която имаме. Родени сме или така, родени сме с нея, така да кажем. И докато обаче не я проявим, тя си остава талант, т.е. скрито там някъде. И за да го наречем силна страна, трябва вече да го проявим и да го развиваме усилено и целенасочено. Тоест няма бездарни хора, има хора, които не познават своя дар или талант и не са го развили. Да. И част от всъщност този процес е да го познаят и да му сложат дума, да го назоват, да го заявят на света. Това е всъщност процес. Да. На озряване. Много просто обяснено, много ясно мисля. Да. Добре. Обаче процесът не винаги е лесен. Процесът не е лесен, сега ще говорим за него. Често ми се случва, Капка, при мен, сигурна съм, че и при теб, идва клиент и казва: Лили, искам да работим по това, да видим кои са ми слаби страни. Да. Какво трябва да развивам? Къде трябва да задълбая? И аз го питам клиента: добре, това с каква цел ти е? Лично аз смятам, че е по-важно човек да познава силните си страни и да развива тях. Ти кажи, ако става дума за човек, който търси кариерно развитие, кариерна промяна, нещо в такава светлина, какво е важно да познава, да развива, над какво да работи? Много точно го формулира и при мен е така. Хората идват и всъщност се интересуват да разберат какви са им слабите страни, за да ги развият и така да са по-пълноценни. Да. И това е разбираемо. Обаче, това понякога ме напушва смях, защото ми звучи като оня лозунг за всестранно развитите личности. Не можем да сме абсолютно във всички неща еднакво добри. И слава Богу. И слава Богу, защото иначе щяхме да сме божества. Някакви. Но понеже сме така нормални люди, нормалните люди имаме, както казахме, дарба, някакви сме ги проявили, може би училището или работата ни е позволила да си дадем сметка кои са те, да ги развиваме. Обаче наистина много се вторачваме в слабите страни, много искаме да ги знаем и считаме, че ако ги знаеме, там нещо... Всъщност това е като ако имаме пълно в чашата, примерно силните страни са така, повече пълни в чашата по тях, много по-лесно ще развиеме, защото то е доста пълно, малко като запълним, ще стане още по-пълно и ще стане видимо и с много по-голяма лекота ще можем да вършим нещата. Слабите страни единствено има смисъл да им се обърне внимание, хайде да кажем така, ако са такива, които могат да саботират
нашата дейност и само до така, в някаква все пак минимална степен да ги огрим, за да не ни саботират. Ще дам пример. Такъв един пример е, може би, ако си имаш идея да предприемеш нещо, да станеш предприемач. Може да си в някаква съвсем технологична сфера или някаква така. Обаче да не си добър в финансите. Нали? И това с финансите ти е много слаба страна. Като мен. Нали? Там сме в този отбор, да речем. Но пък в предприемачеството финансите са важен аспект. Основни познания. Именно. Точно това е идеята, като осъзнаваш, че това не ти е силна страна, т.е. слаба страна, все пак отиваш на някакъв курс или пък друг ресурс. Може да се подкрепиш с читавчето-водител, например, който някой да свърши, да му делегираш. Но да знаеш, че да не ти се саботира всъщност останалото, което правиш в реалността със силната си страна. Което не значи да записваш магистратура, някакви сложни курсове и така нататък. Същото е с английски език, ти знаеш много по-добре. Английски език в днешно време, няма нужда да ставаш филолог, но много пъти, ако искаш да правиш бизнес и въобще да се проявиш, да четеш, да следиш новостите, трябва да можеш на някакво ниво да го владееш. Тоест, развиваме слабите си страни, стига те да подкрепят нас в развиването на силните ни и изразяването на нашия талант. Тоест, тези, които има риск да ни саботират. Това. Така е. Добре, благодаря ти. А къде слагаме още по-любимите ми термини? Професионални и лични компетенции. Едно такова помпозно и сложно звучат. Къде ги слагаме тях? Какво означават те и как допълват картинката? Всъщност аз не ги разграничавам много, защото професионални са тези, за които ти плащат ли? За които те наемат, пък ти плащат заплата или хонорар? Това ли да са професионалните? Аз мога да имам много добър талант като готвач в къщи в началото и това си ми е лична компетенция, нали? Моето семейство само се възползвам, ако реша, мога в един момент да развия това и да стане нещо много интересно в професионален план. Така че тогава къде е границата, не знам. И другото, което ще допълня това, което ти много пъти свързват думата таланти и въобще с артистичните прояви, нали? Някакви вродени дарби, рисуване, свирене на инструмент, пък то не е само абсолютно не е само това. То си има организационни таланти, има комуникационни таланти, какви ли още неща, които даже неотдавна една такава, тук в скоби, статия, дето циркулира в нета за такъв тип услуга за гушкане. Хората, услуга за гушкане. Хората имат нужда от... то талант го мен, как? Не всеки би, нали? Ние ставаме. Нали? Мисля, че ще се справим. Искам да кажа, че ето това е много личен талант, ама някои хора са го превърнали в бизнес. Другия пример е за тази японка, която сега е... Подреждането. Магията за подреждането. Много ме кефи тя. Страхотно, нали? Мари Кондо. И го е направила в страхотен бизнес, споделя знания. От всякъде. Значи, извода е, вашите лични компетенции, умения, таланти могат да преминат, ако искате професионално и да ги делете. Абсолютно. Нали? Само, може би, названията са различни. Нали? В личен контекст им викаме по един начин. В бизнеса трябва да им сложим опаковката, която да се продадат по-добре. Добре, и като говорим за таланти, сега да видим пък, много често четем някакви особено по-интересни такива обяви за работа или дори не обяви, някакви описания на организации, интервюта с изпълнителни директори, HR менеджери и те разправят как търсили таланти. И да ви кажа, според мен на хората не има ясно какво търсят. Сега, ясно е, че всяка компания има своята специфика. На едно място талант ще е едно, на друго. Ама все пак, кое имат предвид тия хора? Може ли да осветлим малко по този въпрос? Най-общо, сега те са бизнес ориентирани, т.е. искат да намерят хора, които като дойдат и влеят енергията си, уменията си в компанията, да стане по-бързо. Т.е. те да са почти вече готови, да няма нужда много издалече да ги подготвят, като влязат в компанията и веднага на коня и да произвеждат. Нали? Всичко има резултат. Трябва да има резултат и то бързо, ако може. И то перфектно, ако може.
Нали? Значи таланти такива трудно ще намерят, според мен. Да, ама обикновено, даже има такъв термин на английски A-player. Нали? Онези там, дето това, което го правят съвършенно. Това нали, това е, че каймака на талантите. Добре, значи аз бих казала, ако не сте таланти, не се косете, със сигурност имате дар, който може да извадите наява и да развивате. Добре, друга тема, която и на мен ми е на сърце, и на хората, с които работя, има хора, с които си пиша, хора, които четат мои неща, сигурна съм при теб същото, на сърце им е призванието. Тази тема. Да. И много често така ми споделят: Лили, коя ще е тази работа, дето да е моето призвание. И остават особено очудени, когато аз им споделя, че всъщност моето разбиране за призванието е доста по-широко от работата, която имаме, позицията, която изпълняваме. И всъщност хората малко не са наясно. Ти как разбираш призванието? Как? То е като житейска мисия, нали? И е като, примерно, да помагам на хората. Тоест, това е някакво по-общо такова... човешко, вътре в личността ни, житейската ни мисия, или пък искам да съм свързан с природата, т.е. да допринеса за природата. Някакви такива много фундаментални стремления. Не искам да работя като еди какъв. После вече, като си осъзнаем кое е нашето, можем да си кажем, окей, да видим как сега това да го спрегна в реалността. И то може да има множество проявления. Да се казва еколог, или да се казва за преподавател по екология в университет Хикс, или да се казва доброволец в акции по почистване. Идеята е да изпълним това връзка с природата. Абсолютно, Или пък грижа за хората. Милиони начини. Милиони начини, абсолютно. Тоест, когато човек е наясно с призванието си, което аз вярвам, че не ни удря така отгоре като светкавица, по-скоро така проучваме житейски опит, лични убеждения, говорим с хора и си го формулираме, осъзнаем, си го изговорим, проявленията могат да бъдат много различни в различни професии, организации, под различни форми. Абсолютно. Всъщност, някой път ни удря така, ама пак то не е пасивно. То не е пасивно, смисъл. То не е просто стоим си така и то ни удря. Смисъл, обикновено е или сме в комуникация с някого, отишли сме на някакво събитие, нещо правим, и в този момент то става очевидно. Някакво такова знаем, че ето това е нашето нещо. И вече после мъката да разберем как да го спрегнем така, че хем да си вадим хляба, нали, защото трябва да ядем, хем да имаме и духовно удовлетворение. Добре. Следващия ми въпрос е: може ли да ми споделиш някакъв казус от твоята практика? Сигурно има много такива, в които човека, след като си е изяснил кой е моя дар или талант, как да го проявя през силните си страни, може да е мислил за призванието, може да не е мислил сега, не на всеки това му е тема, и е намерил точно неговото си място. Има много такива примери. Всъщност, някой път е трудно наистина да се тури думата, да се сложи думата на какво е това, през което да си изразя моето призвание. Някой път сме имали парчета опитности в живота. И един такъв пример е една дама, която така в по-зряла възраст, към 50 няколко, беше в една моя група. И след едно от занятията тя дойде и каза: аз знам! Просветна ми! И всъщност тя, специфичното беше, че тя е имала предишна опитност като лекар. GP. GP, да. Тя казва: имам го това, харесвам медицината, обичам да помагам на хората, обаче вече съм уморена от това мънкане, болести, Тоест този аспект не ни допада вече, беше спряла тази дейност. Беше се пробвала в фотографията, беше започнала фотографска агенция. Тя прави микрофотографии, много красиви на насекоми. В природата ходи и така. И ходи в природата, т.е. тя е много обича природата, тя е планинар. Т.е. това са и три страсти такива. И тя каза: аз знам.
И тя стартира и 2 години прави един проект, в който разхождаше хора с двигателни трудности в планината, за да правят снимки. Как е съчетала? Абсолютно, абсолютно. Изнамери спонсори, обедини хора. Защото го е усетила като нещо и... Да. 2 години това прави. Сега вече е в пенсия, но така си завърши професионалния път по един страхотен начин. Чудесно. Да. Прекрасно. Добре. И последния ми 7-ми въпрос, защото рубриката е 7 въпроса. Какъв съвет би дала към хората, които тепърва искат да опознаят малко повече, да задълбаят в техните силни страни, таланти? Как да го направят? Да. Това е дълга тема, но това все е дълга пак тема, да. Един-два съвета набързо. Един-два, можем да вземем, например, съвета на Елизабет Гилбърт, която авторката на Яш Моли си обича. Има една страхотна книга, между прочим, за творчеството. И тя казва, например, е сключила договор с себе си, понеже си открила кое е нейното да пише. Тя казва, всеки ден имам договор, поне 1 час да пиша на ден. Да. Това е точка по въпрос. И ако ще да е в много болна или не знам много, винаги сядам, мога да се мъча и да стоя така над листа, но нещо правя. Всеки ден нещо да правим по темата. Това е нейният съвет. И другото, всъщност, ако трябва с една дума, това е да действаме. Не можем да чакаме да дойде или другото пък много хора очакват, че направи ми сега един тест. Он е инструмент. Добре, ще ти направя тест, ама после пак трябва да го обсъдим и ти нещо да направиш по въпроса, за да изпробваш, да усетиш, да го видиш. Всъщност, никой друг не може наоколо да ни каже кое е нашето нещо. Но пък другите, това е много интересно, как можем да ползваме обкръжението. Защото нашите силни страни, ако не ги знаем още, много често се проявяват, когато върши нещо, то става с лекота и ние засияваме. Такава енергия. Ама хората го виждат по-добре. Именно, защото ние сме вътре и не си даваме сметка, вау, как се оживяваме, когато правим еди-какво си. И всъщност можем да започнем да питаме обкръжението. Точно така. Не само близките, и други такива. Системно да питаме за обратна връзка, как беше, как се справи в случай така. И да се самонаблюдаваме. Да се усетим, когато сме силно въодушевени. Това е знак, че има нещо много силно докосно на нашите силни страни и да направим нещо конкретно. Конкретно действие, разбира се. Или пък да се запишем, да се обучаваме или нещо да реализираме. Тоест, като го открием, да не го оставим. Това ще го правя, като се пенсионирам. Или като ми се избистря. Или пък аз това не мога да си вада хляба. Знам, че съм добър в рисуването, ама... Ти какво правиш, за да станеш толкова добър, че да си изкараш? Да. Значи съвета е, напипате ли нещо, задействайте се, направете нещо малко и по пътя ще усетите, то ли е, не е ли, ако трябва ще смените и така. Но не спирайте. Много ти благодаря, Капка, за интересния и полезен разговор. А с вас ще се видим съвсем скоро. Нали знаете, където и да сте, с вас съм